такъв човек е за теб Теди Александрова? За мен тя е човекът, който ми помогна много през моята кариера и ми даде стимул да работя много върху себе си. И най-вече тя е много близък и истински откровен приятел за мен. А какво ѝ пожелаваш в този така специален за нея ден? В този ден ѝ пожелавам да бъде жива и здрава, да следва мечтите си и каквото си пожелая да се сбъдна, дай Боже. Благодарим много, хубава вечер! Добър вечер, казваме и на Таня Маринова. Здравей, Таня. Какъв човек е за теб Теди Александрова? Здравейте. Теди Александрова е на първо място много добър човек. Това са лично моите впечатления, лично към мен. Много темпераментна, много дива, много талантлива. Наистина, което е много важно. Специално за мен е много важно изпълнителите, които предлагат песни на младите хора, да бъдат талантливи и смятам, че тя е един добър пример. Днес тя прави промоция на своя албум. Това е един специален момент за нея. Какво ще й пожелаеш? Ще й пожелая да бъде винаги така креативна и винаги с такава страст да твори, защото се усеща, че наистина твори с много голяма страст. И пожелавам още много, много, много хитове, най-вече да бъде здрава, много обичана и много щастлива. Здравей, Ивана! Какво ще пожелаеш на Теди Александрова в този така специален за нея ден? Ами, самата Теди е много иновативен изпълнител и една от така изпълнителите, които имат много индивидуалност. Артист, който умее и да създава музика, което е винаги приоритет, когато правиш, когато имаш творчество за себе си. Сладка е и в нея имам много магнетизъм и много чар. Просто си харесвам още, когато беше в ресторант Приказките, когато започна първо да пее и там всъщност работеше с бенд и пееше на живо. Аз харесвам повече мелодичните неща, които тя изпълнява и харесвам и начина, по който създава музика. Благодарим. Да ни издадеш нещо за себе си. Подготвяш ли нови професионални проекти? Подготвям, но не се ангажирам в момента с време, кога и какво. Съвсем наскоро ще издам един машъп, който вероятно тази вечер за първи път ще изпея тук пред публиката на Бушидо и пред гостите, всички приятели и колеги, които са дошли за да уважим Теди Александрова. Здравей, Бони! Здравейте! Трафик, изключително и приятно. Много се радвам, че тази вечер ще направим грандиозно представене за нашата аудитория, за всички
почитатели и приятели в Пловдив и не само в Пловдив. Най-якото място – Бушидо! Нашия дом, деца вика. Благодарим много, на нас също ни е приятно. Тази вечер твоята колежка Теди Александрова прави промоция на новия си албум. Какво ще й пожелаеш? Теди, обичам те много, любима. Ти си уникално, мило. Няма да кажа същество, защото хората не са същества. Уникално човече, което много обичам. Желая ти на първо място много здраве. Нека този албум ти донесе много успехи. Повече от колкото до сега. Песните нека да са много хитове, да достигнат до сърцето на всеки един почитател, не само България и Европа. Да си много щастлива, много любов, много късмет и всичко, което желаеш да бъде за теб специално, защото го заслужаваш. Сега, не искам да бъда многословна, ще ви кажа само няколко неща. Първо, Пловдив ми е на сърце. Това е моят най-любим град, това е моето родно място, въпреки че не съм родена тука. Аз обожавам Пловдив и чувството тук е различно. Така че искам да извикате за всички вас, Марина Силнево! Не случайно избрах това място за промоцията на третия ми самостоятелен албум. Много се вълнувам, което е нормално. Мислях да си напиша едно листче, за да мога да кажа всичко, което искам, без да го забравям. Но разчитам на това да бъда първична, да бъда истинска, каквато винаги съм била, без да бъда многословна. Очаквах ви много изненади тази вечер, много парче ще чуете, искам да вървите. Това не е промоция като всички останали, това е парти. Сещате ли се? Защото това е Теди Александрова, не че нещо. Няма камери, има само малко камери, така че не се притеснявайте. Може да вървим, може да пием по 20 шота, може да пием по 6 бутилки и пак нищо да ни няма, защото сме в Пловдив, майна, защото това е моят любим град, защото Бушидо е наш домакин, благодаря за което. Аплодисменти за Бушидо, най-добрите Пловдив! При нас е и звездата на вечерта тази вечер, Теди Александрова. Здравей, Теди! Здрасти, много е яко в Пловдив, обичам Пловдив. Тази вечер е особено специална за теб. Вълнуваш ли се? Ами, да се вълнуваме е слабо казано. Щастлива съм от това, което се случва. А защо избра именно Пловдив? Защото Пловдив ми е любимия град.